Каналът е създаден с цел да ви представи историята, културата и традициите ни. Ударете по един лайк да бъде достъпно за повече интересуващи се българи. Дами и господа, нека ви представя спасяването на евреите. Meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. Годината е 1933. Хитлер поставя началото на нацистска Германия, а с нея и идеята за антисемитизма в Европа. По времето на Втората световна война, навсякъде където стъпи нацизма, евреи биват изпращани по лагери на смъртта, за да бъдат измъчвани, използвани за труд и накрая ги очаква единствено и само смърт. Няма никаква жалост към тях. Освен в Германия, евреи от окупирани части и противници на нацистите са били депортирани из влакове до концлагерите. Основният източник на терора бил извършен от Гестапо, или по-скоро тайната държавна полиция, поддържана от Хайнрих Химлер. Те са работили редом с СС и други нацистски организации, сейки само единствено смърт и страдания след себе си. През 1941 България се присъединява в Тристранния пакт, участвайки в антисемитската идея на Хитлер. Януари месец, същата година, правителството на Богдан Филов признава Закона за защита на нацията. Закон дори опрекнат Българската православна църква, също така и участват народните ни представители. Освен това, дори и български писатели, като Елин Пелин и Елисавета Багряна, са пращали писма до министър-председателя, изразявайки се, че това е нехуманно и неморално и наказва човешките права. Но какво по-точно включва този закон? Защита на нацията. Ограничителен закон. Освен също евреите и тяхна собственост и стопанство, той включва и забраната на тайните организации и преследването на опозицията. Макар и с всичко това, Борис III утвърждава закона и през 1943 година Александър Белев, който е начело на комисарството по еврейските въпроси, подписва споразумението Белев-Данекер. Споразумението гласяло, че трябвало да се депортират около 20 000 евреи от пределите на царство България, а и отвъд него в току-що върнатите ни земи в Македония и Тракия. По план, евреите е трябвало да бъдат концентрирани в лагер Треблинка, чакайки ги неописуеми страдания. Но плановете на фашистите те се провалят. Защо? Разкривайки плана, българския народ показва защо сме най-силни, като имаме вяра и сме обединени. Софийския митрополит Стефан и Пловдивския митрополит Кирил излизат на протест, заплашвайки с саморазправа. Димитър Пешев, който е заместник-председател, създава петиция, която е подкрепена от 43 народни представителя. Граждани са излизали против закона. Така е било. Църква, народ и политика в едно. Това дори накарало българския цар, независимо от обстоятелствата и независимо от това какво иска Хитлер, го кара да спре депортирането, спасявайки 50 000 евреи. Обаче, по закон на Руската конституция, тези, които са в временно военни предели на държавата и нямат български корени, не могат да получат българско подданство. И заради това, около 15 000 евреи са били изпратени в Полша. Днес България е призната като единствената държава, която не изпраща своите евреи в символ на гибел, демонстрира смелост и морална опозиция. Също така, получаваме и световно признателство, което вече от почти един век не е забравено. Дори да има гледащи, които не одобряват спасяването на евреите. Това трябва да ви оставя гордост, че единен български народ се е получил както на политиците си, така и на огромна нацистка Германия. Надявам се клипът ви е харесал и ако сте го изгледали до край, го споделете и очаквайте скоро ново и по-хубаво видео. Довиждане!